Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Chapter 4, text number 10. Text number 10. Vikaragavaya Kroda Mamaya Mamupasika Aharogana Tatasa Kutavagavam Agata. Industry. Oh, just please. Everyone speaks Bulgarian, yes? Yeah. Just not word by word, just translation. Превод. Освободени от привързаност, страх и гняв, напълно погълнати от мисли за мен и приели убежище в мен, много хора в миналото се пречистиха чрез знанието за мен и по такъв начин постигнаха трансцендентална любов към мен. Пояснение. Както се казва по-горе, човек, който е силно повлиян от материализма, много трудно може да разбере личностната природа на върховната абсолютна истина. Обикновено хората, които са привързани към телесното схващане за живота, са така застанали в материализъм, че за тях е почти невъзможно да разберат как върховният може да бъде личност. Те не могат дори да си представят, че има трансцендентално тяло, което е неразрушимо, пълно съзнание и вечно блаженство. Според материалистическото разбиране, тялото е тленно, пълно с невежество и напълно нещастно. По тази причина хората запазват същото телесно схващане в ума, дори когато чуят за формата на Господа като личност. Такива материалисти считат формата на огромното материално проявление за върховна, а върховния за безличностен. И понеже са дълбоко засънали в материализма, идеята за запазването на личността след постигането на освобождение от материалния свят ги плаши. Когато научат, че духовният живот също е индивидуален и личностен, те се страхуват отново да станат личности и по тази причина предпочитат някакво сливане с безличностната празнота. Обикновено те сравняват живите същества с въздушните мехурчета в океана, които се сливат с него. Това е най-висшето съвършенство на духовно съществуване, което може да се постигне без индивидуалността на личността. Но това е само етап в живота, изпълнен с страх и лишен от съвършеното знание на духовното съществуване. Нещо повече, има личности, които въобще не могат да разберат духовното съществуване. Объркани от безбройните теории и противоречията в различните философски спекулации, те се възмущават или се разгневяват и глупаво решават, че няма върховна причина и всичко в крайна сметка е пустота. Тези хора са в болестно състояние. Някои са силно привързани към материалната платформа и затова не обръщат внимание на духовния живот. Други искат да се следят с върховната духовна причина, а трети не вярват в нищо и от безнадежност се дребнат от всички духовни спекулации. Последният вид хора намират убежище с някакви опияняващи средства и понякога изживяваните от тях чувствени халюцинации се приемат за духовно виждане. Човек трябва да се избави от трите степени на привързаност към материалния свят, от пренебрегването на духовния живот, от страха от духовната личностна идентичност и от хващането за пустотата, което възниква от разочарованието в живота. За да се освободи от тези три стадия на материалното хващане за живота, той трябва да приеме напълно поклон при Господа, като следва правилата и регулиращите принципи на правилния живот под ръководството на авторитетен духовен учител. Последният етап на този изпълнен с предан живот се нарича бава, или трансцендентална любов към Бога. Според Бхактира Самрита Синду 1.4.15 до 16, науката за преданото служене се състои в следното. Адал Шрада Тата Саду Санду Сад Баджана Срия Татонар Та Нивритси Свят Татсу Нища Руша Тата Атав Сакти Татол Бава Тата Премад Бюданчати Садаха нам Аям Премна Прадур Баве Бавет Крама. В началото човек трябва да има предварително желание за себе реализация. Това ще ги накара да се търси общуване с духовни напреднали личности.
На следващия етап човек получава посвещение от един духовен учител и под негово ръководство посветение предано отдаден започва метода на предано служене. Чрез изпълнение на предано служене под ръководството на духовен учител, човек се освобождава от всички материални привързаности, постига устойчивост, федерализацията и придобива вкус към слушане за Бога, абсолютната личност Шри Кришна. Този вкус помага на човек да се превърже още повече към Кришна съзнание, чийто зрял стадий е Бава, или предварителният стадий на трансценденталната любов към Бога. Истинската любов към Бога се нарича према, най-голямото съвършенство в живота. На нивото према човек е постоянно зает в трансцендентално любовно служение на Бога. Така, чрез бавния метод на преданото служене, под ръководството на авторитетен духовен учител, човек може да достигне най-високото ниво, освободен от материална привързаност, от страха, че индивидуална и духовна личност, както и от разочарованията, които ражда философията на съществата. Едва тогава той може да постигне жилището на Върховния Господ. Видарага Баякрода Манмая Мукашича Авогяна Капаса Пудамабава Агата. Освободени от привързаност, страх и гняв, напълно погълнати от мисли за мен и приели убежище в мен, много хора в миналото се пречистиха чрез знанието за мен и по такъв начин постигнаха трансцендентална любов към мен. Om Vishnu Vidaya Krishna Prasad Srimate Bhaktivedanta Swami Charamane Namaste Sarvadundeve Gauravani Prashane Nirvishesha Srimavadi Bhaktivedanta. Nice to be here in Bulgaria. Много се радвам да съм тук в България. Лят. Жарко. Горещо. So here it says that if one has into a body, he automatically gets into a concept of life. Тук се казва, че когато човек има материално тяло, той автоматично придобива материално съзнание за живота. That along with our material body and mind, we have a idea of we see reality in a certain way. И заедно с материалния ум и тяло имаме определена идея за живота. In other words, we're all an illusion. Или с други думи, ние всички се намираме в илюзия. Because we don't feel like we're an illusion. Разбира се, ние не желаем да бъдем в илюзия. That's how deep our illusion is. Не чувстваме, че сме в илюзия. Ето толкова дълбока наша илюзия. For instance, we hear that we're not the body. Например, чуваме, че не сме това тяло. And although it's a fact, we hardly believe it. И макар че това е факт, ние много трудно вярваме в това. Почти не вярваме. And even if it is a fact, we don't take it very seriously. И дори да е факт, ние не го приемаме много сериозно. Just like in the spiritual world, точно както в духовния свят, например, some devotees they know in Goloka Vrindavan, they have some idea that Krishna is God. Някои правомодадени в Голока Вриндаван имат идея, че Кришна е Бога. So they don't take it very seriously. Но те не го мислят това много сериозно. So here we know we're not the body, but we don't take it very seriously. И тук ние чуваме, че не сме това тяло, но не го приемаме много сериозно. But if we want to become, along with identifying with the body, we misunderstand what reality is. И като се отъркаваме с тялото, погрешно разбираме реалността. And we misunderstand our relations with Krishna. И погрешно разбираме отношението с Кришна. Svayam Vidya Vinay Vesatasya
Ishadapatasya Viparayosmiti. Instead of becoming Krishna's servant, we think we're his competitor. И да станем слуги на Кришна, ние ставаме негови започваме с конкуренция. And our main weapon of competition is his body and mind. И нашето основно средство за съревнование е тялото и ума. Everyone's trying to become better than others in something. And once you try. Everyone is trying. Всеки се опитва да стане become better than others. По-добър от всички останали. Some people want to become the topmost singer. Някои се опитват да станат най-добрите певци. Someone wants to have the best stamp collection on the block. Някой иска да има най-добрата колекция от марки в маслата. Others become the king of the butterfly collection. Някои искат да станат цари на колекцията на марки с пеперуди. Somehow or another, everyone wants to feel that they're better than someone else. По един или по друг начин, всеки иска да чувства, че е по-добър от другите. And that by their activities, somehow or another, they're going to gradually advance until they become the supreme or something. И посредством дейностите си, те напредват и ще станат, може би, най-добрите в някаква област. So one day they'll get to the position, even they find God, they'll simply make a deal with him and divide everything in half. И напредвайки така, дори да стигнат до Бога, че драснат една черта и ще искат всичко да си разделят. But here it says, along with getting Krishna, there is certain mentality which is undesirable. И заедно с забравянето на Кришна също така тук се обяснява, че има един определен менталитет, който е нежелан. Just like when we misidentify ourselves with this body, then we get some idea that everything is material. И така, отъждествявайки с материалното тяло, ние придобиваме една идея, че всичко е материално. Especially in the modern civilization, that's what people think. If you go further and further out into the universe, you just find the same thing. И така в съвременната цивилизация смята, че колкото човек такива все по-нагоре разширява съзнанието си или просто до космически размери, тогава ще намери пак материя. The whole reality is simply earth, water, fire, air, and ether. Цялата реалност е просто петте елемента: огън, въздух, земя, вода и етер. That's the highest truth. Това е най-висшата истина. Forever. За винаги. There's nothing to be ever greater than that. Не може никога да има нещо по-велико от това. Not a very exciting conception of life. Не много вълнуваща концепция за живота. Generally, it means that the highest activity is to eat, sleep, mate, and defend. В крайна сметка това означава, че най-висшата реалност е просто човек да се храни, спи, защитава и размножава. Especially in modern civilization, mating and defending has become very important. Съвременната цивилизация, особено размножаването и защитата са станали много важни. The most prominent people in the material world are those who can mate and defend better than anyone else. Най-важните личности в света са тия, които могат добре да се защитават и размножават. And of course, if you can eat and sleep nicely, that's also very nice. Разбира се, ако може да се храните и да спите добре, това също е много хубаво. So this is the result of Vita, Raga, Vaya. So as a result of being absorbed in the Bali concept of life, one can't see anything beyond matter. И така, като резултат от материалното разбиране за живота, човек не може да възприеме нищо повече от материята, не може да види нищо повече от нея. Instead of feeling like we're being impelled by lust and this is something bad, we think it's something very important. Instead of feeling that we're being impelled by lust, we think it's love. Вместо да
да се чувстваме насилени, instead of feeling that we are impelled by love. Kama krodha muktanam yatinam yatatesasam adito brahma nirvanam sarkate viditatmanam. Shatnoti ayo yat shodim yat sharira vimokshana kama krodha bhavandegam siyukta sarasati vara. Before giving up the present material body, преди да изоставим настоящото си материално тяло, everyone is able to tolerate the urges of the senses. И човек може да търпи и подписите на сетивата, and check the forces of desire and anger. И да може да укротява силите на желанията и гнева. He said to be a yogi. Такъв човек се нарича йоги. And he's happy in this world. И той ще в този свят. So people don't think that they're supposed to control their senses. И сега хората не смятат, че от тях се очаква да контролират сетивата си. They think control is that on Friday, on Monday, well, I don't know what they think is control anymore. They during the week and they want to go out of control. Не знам какво за тях се свързва контрол, но през седмицата те искат да напълно да изоставят всякакъв контрол. They think the more crazy they become, the happier they become. Те си мислят, че толкова по-луди станат, толкова по-щастливи ще бъдат. If they can drink more and more, do they drink vodka here? Yeah. If they can drown in a glass of vodka, then their life is successful. Ако мисля, че ако пресушат една чаша водка, те си мислят, че живота им е съвършен. Да. Ако се отдадат в чаша. So the idea that life is meant for something other is beyond anyone's conception. И така идеята, че живота е предназначен за нещо друго е отвъд разбиране на всеки. Никой не го разбира това нещо. Even they hear about God, they think that God is some powerful person just like we are. И дори да чуят за Бога, те смятат, че Бога е някакъв могъща личност, така каквато сме самите ние. Some old man sitting on a seat. Някакъв възрастен човек, който седи на трон. No face. Без лице. Just angry all the time. Просто гневен през цялото време. Because no one listens to him anymore. Because no one listens to him. Защото никой не го слуша въобще. So he's just waiting for the soul to come to him. И просто чака душите да се върнат обратно към него. Pick them up. Да ги вземе. And throw them into the burning fire. И да ги хвърли в изгарящи огън. So this is people's conception of God. И това е идеята на хората за Бога. Some old man with a thunderbolt. Възрастен човек с грамотежите. Someone's doing something wrong. И наблюдава дали някой не прави нещо грешно. You rascal! И негодник. So, everyone in the bodily concept of life, in one sense, they have to become also fearful. И така в известен смисъл всеки на телесното развиване на живота трябва да изпитва си страх. Because no one knows what's going to happen in the next moment. Защото никой не знае какво ще се случи в следващия момент. And everyone knows they have to die. Their body dies. И всеки знае, че ще трябва да умре, тялото умира. No one knows where they're going. И никой не знае къде отива. They're going to heaven. Дали отива на рая? They're going to hell. Пада. They're going to disappear forever. Дали ще изчезнат за винаги? They're going to become a mouse. Дали ще станат нищо? No one knows where they're going. Никой не знае къде отива. So everyone's fearful. Така че всеки се страхува. And whatever we're doing, even we try very sincerely to be a good person in the material world. И каквото и да правим, дали се опитваме да бъдем добри хора в материалния свят, then people are cheating us.
хората ни манат, they're criticizing us. критикуват ни. Everything, even when we try everything so that things go right, they usually go wrong eventually. И каквото и да правим, как да се опитаме нещата да станат правилен начин, те обикновено стават по погрешен начин. So we're always feeling frustrated. И да изпитваме удовлетворение и разочарование. So though everyone's struggling to become happy in the material world, И така всеки се стреми да стане щастлив в материалния свят. because of the fact that our body is temporary, И така поради факта, че тялото е временно, because there's so many opposing factors in our life, и тъй като има много външни упражняващи влияния върху нас фактори в живота, and because we don't know what's going to happen to us in the future, и тъй като не знаем какво ще стане в бъдеще, we're overwhelmed by attachment, fear, and anger. ние сме цяло покрити от привързаности, страх и гняв. So Prahladanda says, "Detevadi swartika nitirna Krishna paratapatava nito vipadyeka viharadana." People are trying so many ways to become happy and successful in the real world. И Прахладананда Махарадж казва, че хората се опитват по толкова много начини да станат щастливи и да постигнат успех в материалния свят. Generally in Kali Yuga, people have conferences to try and figure out how to steal everyone else's money. И обикновено в Кали Юга хората правят конференции, посещават конференции, където да се опитат да измислят как да откраднат средствата на всички останали. Just like the bankers. Точно както банкери. They have trillions of dollars. Те имат трилиони долари, But they're unhappy. но не се щастливи. Because they see people still have money. И те, защото виждат, че хората все още имат пари. Why should they not have money except for them? И как така може да има някакви друг пари, освен нас? The envy. I have $1 trillion. Why does this person still have an apple? И те изпитват завист. Аз имам трилиони долари, обаче защото този човек има още ябълка. Grab it before he eats it. Трябва да го взема преди да изял. Buy it before he eats it. Да нахапя преди да е изял. They think they should own everything. They should own everything. Те си мислят, че трябва да притежават всичко. No one should do anything unless they sanction it. Никой не трябва да прави нищо преди ние да го позволим. So they're having so many conferences, economic conferences, to figure out how to steal everything from everyone. И така те правят толкова много конференции, икономически конференции, където опитват да измислят как да откраднат всичко на всеки. Kali Yuga means the big fish are simply making plans to keep the little fish. Кали Юга означава, че големите риби просто планират как да ядат малките риби. There's this economic crisis now. Ето тази икономическа криза сега. So the number of billionaires in the world is half. И казва се, че бройката на милиардерите в света е била наполовина намалена. And the number of trillionaires doubled. А пък бройката на хората, които имат трилиони долари, два пъти се увеличила. Два пъти. So in Kali Yuga, there's so many opposing elements. И сега в Кали Юга има толкова тия хора, може би личности, които са в опозиция или пък просто противоречие. And to find out how to solve their problems, they read the newspaper. И опитвайки се да разрешат проблемите, те четат вестници. Written by the same people who are trying to cheat them. Написани от същите тези хора, които се опитват да ги измамят. The same people who are trying to steal from them, are the same people who pay the people to write the newspapers. Тия хора, които се опитват да откраднат от тях, са тези, които плащат на журналистите, които пишат вестника. So that it's like the fox writing a column for all the chickens. Това е като една лисица, която пише колон, статия или там за всички пилета. How to avoid the fox, written by Mr. Fox. Как да избегнете лисицата, написано от комалиса.
And people believe what they read. И хората вярват на това, което четат. Because people are sinful in Kali Yuga, it doesn't take much to teach them. Тъй като хората са греховни в Кали Юга, няма нужда от голямо усилие за да бъдат излагани. You say the same lie 3 times, people think it must be the truth. Otherwise, why would they say it 3 times? 3 пъти повторено лъжа, хората смятат, че е истиненето, защото 3 пъти ще трябва да се казва. You keep them, wait, a couple of years, and they forget, and then you can keep them in the same way again, because they can't remember what happened. Лъжите ги за някакво години и с известно време повтарят със същия подход и отново ги лъжите, защото те вече са забравили как са ги били излагали по същия начин. Just like they have this flu epidemic, this bird flu. Bird flu. Or swine flu. Те имат тая епидемия на пилешки грип. Птичи грип. 25 years ago, преди 25 години, well, they point to the drug companies. Every year, 26,000 people die from the flu every year. И те имат така статистика, че 26 хора 26 хиляди хора умират всяка година. So 25 years ago, there was one soldier and he died from the flu. И преди 25 години имаше един войник, който умря от същия този грип. He got some flu symptoms and they made him march 40 miles with a full backpack on. Той имал признаци на грипа и те го накарали да марширува 40 мили с пълна екипировка. And he died. И той умрял. And they found out he had bird flu. И те открили, че има птичи грип. So they made everyone in America that they take the vaccine against bird flu because of that one soldier. И те накараха всеки в Съединените щати да се вакцинира срещу птичи грип заради този един войник. And thousands of people in America became crippled because of it. И хиляди хора заради тази вакцина станаха инвалиди. But the medical companies, the pharmaceutical companies make billions of dollars. Но фармацевтичните фабрики, разбира се, спечелиха милиарди долари. And it was a big scandal. И само голям скандал. And 25 years later, the same thing. И след 25 години също нещо. A few hundred people in the world died from something. Няколко стотини хора в света умряха от нещо. More people in India die per day on it, crossing the street with their bikes. Но повече хора в Индия за един ден умират просто като пресичат улицата. But now they're going to inoculate every man, woman, child, and parakeet in America. Inoculate, you give them man, woman, child, dog, and parakeet. What is the word for it? Bird. И сега ще бъде вакциниран всеки мъж, жена, дете, куче против този грип. What's the word for bird? Птица. Птица? Птица. Do they have that here also, the bird flu? Имат ли такъв същия птици грип или пък swine flu? Свински грип. They're going to inoculate everyone? Всички ли ще вакцинират? Sell it to pharmaceutical factories to earn money. Yeah, of course. Да, разбира се. That's how, and then 25 years from now they'll do the same thing again. It works every time. И след 25 години отново ще направят същото нещо. Работи всеки път. Отлично. So because people have no knowledge, и тъй като хората нямат никакво знание, and although they're looking for the solution, they go to the very people who are cheating them for the solution.
И тъй като се опитват да намерят отговора, те се обръщат към всички тия хора, които ги манят, за да получат отговор. And there are so many crazy, foolish people. И има много смахнати, глупави хора. That even if someone has some knowledge, they can't do anything. И дори някой да има някакво знание, те нищо не могат да направят. Because all the foolish people will get on his case. Защото всички глупави хора ще will get against. Yeah, will get against him. Ще възразяват против него. It said that in America they made the whole country, every citizen makes a total of $12 trillion a year. Entire earnings of America is $12 trillion. И така, 12 трилиона долара е печалбата на американските щати за година, а всеки човек, and every person earns how much? No, the total income $12 trillion. And last year they gave away to the banks, the American government gave the banks $24 trillion. И американското правителство даде на банките 23 милиона. The insurance companies, the banks, the automobile companies, they gave them $24 trillion. Всичките там компании, за колите, фабриките, нефтени и т.н. So that's what the American people have to pay. И това е, което хората от Америка трябва да платят. Some people know that. Някои хора разбират това. But they can't do anything about it. Но не могат да направят нищо по въпроса. Because most people think their government is very nice. Защото те си мислят, че правителството има много хубаво. Повечето. They can't conceive that their government would ever cheat them. Не могат да проумеят, че правителството им може някога да ги измами. But they know that things are, well, anyhow, the point is they know things are not good. Те разбират, че нещата не са добре. They'll try and solve their problems in so many different ways. Опитват се да разрешат проблемите си по толкова много начини. But the last solution is to become Krishna conscious. Но последното възможно решение е да станат Кришна съзнание. The only actual solution is to become Krishna conscious, but that's the only one that they won't take. Единственото реално разрешение, възможно разрешение е да станат Кришна съзнание, обаче това е последното нещо, към което биха се обърнали. Their government or whatever else can steal from them, cheat them. Правителството, всяка една друга възможност, която може само да ги краде. But if there's another Spider-Man movie. Обаче ако има някой друг филм за човека Фаер, if vodka is cheap. Ако водката е ефтина, and if their football team wins, и ако футболният отбор побеждава, it doesn't really matter. Всичко това няма значение. Life is good. Живот е хубав. Probably one time he said, the Congress Party is saying, Шива Прабхупада веднъж каза, че Congress Party? Yeah, that was the major party in India. Правителството, една партия, която управляваше по това време в Индия, the government is saying, правителството казва, this year the crops are very bad. Тази година насъжденията не вилеят, няма добри резултати. There won't be enough food for everyone. Няма да има достатъчно храна за всеки. So don't worry. Но не се безпокойте. Because we're giving everyone a free television. Но не се безпокойте, на всеки се вземе безплатен телевизор. Some people are so full, they think, it doesn't matter what happens as long as I get a little bit of sense gratification, everything's all right. И така, хората са толкова глупави, че си мислят, че след като има малко силно наслаждение, всичко е прекрасно. Because they've been simply taught as the bodily concept of life.
защото те просто са били обучавани на телесното разбиране за живота. But we shouldn't be so full. Но ние не трябва да бъдем такива глупаци. That there's nothing else in life except for the body. Че няма нищо друго в живота, освен тялото. So I said, if you light a match in a dark room, then the darkness can't put the match out. Шила Прабхупада казва, че ако запалите клечка си брит в тъмна стая, тъмнината не може да изгаси клечката. So, if we chant Hare Krishna, и така, ако повтаряме Харе Кришна, we hear about Krishna, слушаме за Кришна, we serve Krishna, служиме на Кришна, we actually become conscious of Krishna, ние всъщност ставаме осъзнати за Кришна. Then we'll see how foolish everything is. И ще разберем колко глупаво е всичко друго. How people are just being tricked by their attachments, by their fear and frustration. Как хората са мамени заради своите привързаности, страх и разочарования. But if they simply take the Krishna consciousness, these things will go away. Но просто се вземат с скритно съзнание и всички тия неща ще си отидат. And they'll actually be able to see what's valuable and what's not valuable. И действително ще могат да виждат кое е ценно и кое не е ценно. What's a real leader and what's a false leader. Кой е истински водач и кой е фалшив водач. Otherwise, it says, Pravit Parahostra Karara, Samsuta Purusha Pashu, Niyakana Patiyo Pego, Jatanama Gadavuja. The men who are like hogs and dogs and camels and asses. И с други думи, как се казва, хората, които са като прасета, камили, кучета и магарета, they only glorify the bigger hogs, dogs, camels and asses. Те просто възхваляват по-големите кучета, свине, прасета, магарета и камили. But they'll never glorify the Supreme Lord who carries a club in his hand. Но те никога няма да възхваляват върховния Господ, който носи Богдан в ръката си. They take God as an ordinary man. Те приемат Бога като обикновен човек. Aborigine, cowherd boy. Едно местно пастирче. According to his own their literature. According to their literature, he was a criminal. Според тяхната литература той е престъпник. His family, his mother and father were criminals. Неговите майка и баща бяха престъпници. That's why he was born in a jail. Затова той беше роден в затвора. Somehow or another, his father broke out of the jail. По един или друг начин баща му успял да се измъкне от там. Kidnapped the little girl. Kidnapped the little girl. Отвлякал едно малко момиче. To let his son out of the prison. За да може да освободи сина си от затвора. As soon as that Krishna, their God, was able to open his eyes. И веднага сам Кришна, техния Бог, можел да си отвори очите. He killed his nerve. Убил бавачката си. Then when he grew up a little bit, и сега като порасна още нещо, kill all the animals in the forest. Убил всички животни в гората. Kill the snake. Убил една змия. A duck. Патица. A cat. A bull. He just started to kill everything he could. Теленце, бик, всяко едно нещо, което докопа. And when he wasn't killing things, he was killing from the neighbors. И когато се убивал, отредял от съседите. And part of his mafia was the monkeys. И част от мафията му били маймуните. Then even when he was 8 years old, and he started to chase after the girls in the village. И като станал вече на 8 години, почнал да преследва момичетата по горите. And the only reason why I got away with it is he started to practice weightlifting. И единственият начин да се справи с това е като почнал да дига тежести. Finally, the king came to rest and brought him back to the king, to the city. И най-накрая дошъл царя и
искал да го арестува, да го заведе в столицата. But as soon as he got to the city, he started getting summoned. He tried to steal some clothes from the king. И като пристигнал в столицата, се опитал да открадне дрехи от царя. And then when the karate stopped, he killed the watchman. Убил Параша. Then he killed the poor elephant. Убил бедния слон. Then he killed some wrestlers. Убил няколко борци. Finally killed the king. И най-накрая самия цар. And finally he killed anyone who was trying to get to the city. И най-накрая убил всеки, който опитал да влезе в столицата. And now his whole life is a scandal. И целият му живот е просто един скандал. Finally him and his relatives, they all became intoxicated and killed each other. И най-накрая той и неговите роднини се напили и се поизбили. И целият му живот е скандал след скандал. И въпреки това, те го обожават. И затова всички те са толкова луди. Какво може да очаквате от хора, които се буджат рано сутрин? Обличат се в селчаците си. Целият ден си в селчаците си. The same bed sheet they were sleeping on, they wear during the day. Тия селчаци, на които те спят, после носят цял ден. And then they jump up and down the street, calling out the names of the thief, murderer, and woman trafficker. И след това скачат по улиците и пеят имената на този убиец, крадец и женкар. Some people apparently don't understand what we're doing. И така, както виждате, хората разбират малко погрешно на това, което ние правим. And we can also misunderstand this understanding. И разбира се, ние също може да имаме малко погрешно разбиране. Therefore, we have to understand the philosophy as carefully as possible. И затова трябва да разбираме философията колкото може по-внимателно. We should be a little awake what's actually going on in the material world. Трябва да сме малко будни за това какво става в материалния свят. How people are being cheated and how they're suffering. Как хората са мамени и как се страдат в този свят. How they're being afflicted by attachments and fears and frustration. Как причиняваме болка от привързаности, страх и разочарование. And how they're simply cheaters and the cheated. Те са измамници и мамни. Everyone's afraid of being cheated. Всеки се страхува това да бъде измамен. And making plans to cheat others. И в същото време прави планове как да измами другите. What kind of society is that? Какво е това общество? Think about it. Everyone's afraid they're being cheated. Помислете само. Всеки се страхува това да бъде измамен. Being frustrated that they're being cheated. Тъй като да бъде разочарован от това да бъде, че ще бъде измамен. And at the same time, they feel that the only way they can survive is to cheat others. И в същото време смятат и чувстват, че единственият начин да оцелеят този живот е като манят самите те, другите. So obviously it's not going to be a very happy place. И съвсем очевидно това не може да бъде едно много щастливо място. And at the same time we have to see that, but then we have to see how to actually become happy. Това трябва да виждаме и в същото време обаче трябва да виждаме начина, по който може да бъдем щастливи. And as we actually become conscious of Krishna. И тогава може да в такъв случай само може да станем осъзнати за Кришна. By following the process that Srila Prabhupada gave us. Следвайки процеса, който ни дал Шрила Прабхупада. Then what do we have to offer to anyone? И какво тогава ще може да предложим ние на всеки друг? We'll think, well, here, take this book.
И ние си мислиме така. Ето, вземи тази книга. About this Aboriginal cowherd boy. Това е за едно местно пастирче. And it's all about what he said. И за всичко, което той разказва и казва. No one understands what it means. Никой не разбира какво това означава. But take it anyhow. Но вземи я въпреки всичко. Maybe you'll find something interesting. Може ли ще откриеш нещо интересно? Then you can tell me. И тогава може да ми кажеш на мене. So we have to know what's in the book. И така, ние трябва да знаем какво има в We книгата. have to follow what's in the book. Да следваме каквото пише в книгата. We have to experience the bliss of becoming conscious of Krishna. Трябва да изпитваме блаженството, като постигнем съзнание за Кришна. We have to understand the mission of Lord Chaitanya. Трябва да разбираме мисията на Бог Чайтания. Then we'll be able to offer people an alternative to this attachment, fear and anger. И тогава ще бъдем в състояние да предложим алтернатива на хората на този страх, разочарование и привързаност. Then we'll become convinced that living a simple life, и тогава ще бъдем убедени, че като живеем един прост живот, as simple as possible, колкото се може по-прост, and at the same time being as conscious of Krishna as possible, и в същото време да бъдем колкото се може повече погълнати в съзнание за Кришна. that will make everyone happy. Това ще направи всеки, Because it made me happy. защото направи мене щастлив. Otherwise, there's no alternative. Друго яко няма алтернатива. If you think things are bad now, ако си мислите, че нещата са лоши сега, just wait next year. просто чакайте до следващата година. There'll be a lot worse. Ще бъдат много по-зле. And if we stay around long enough, и ако останем се застоим за още дълго, then everyone is 2 feet high. Когато всеки стане twice as short. No, 2 feet. 2 feet. When everyone is the tallest person, the basketball players are half a meter high. At the end of Kali Yuga, it says the professional basketball players will be half a meter high. До момента, в който хората и почакаме, още да сме дълго време и почакаме до момента, в който хората станат най-високите баскетболни играчи по 80 см, т.е. в Кали Юга ръста, живота, качеството на хората намаляват. Imagine how high everyone else would be. Представете си, нали, ако най-големият баскетболен играч е 80 см, колко другите са високи. Said that at the end of Kali Yuga, the ladies will have children when they're 5 years old. Казва се, че в Кали Юга, на края на Кали Юга, хората, жените ще имат деца, когато са на 5 години. And they'll have children just to eat them. И ще имат деца просто за да ги ядат. You go up to your wife and is it almost ready? I'm hungry. Отиваш при жена си и питаш, готово ли е вече, че съм гладен? And the main sport at the end of Kali Yuga will be searching after devotees, looking for devotees. И основният спорт в Кали Юга е издирването на преданно отдадени. Because they're prasad. Защото са прасада. So you get an extra special benefit by eating them. Ще получавате връх благо, като ги ядете. And if you live till you're 20 years old, then you're considered a very old person. И ако доживеете 20 годишна възраст, ще бъдете считан за много възрастен човек. So we're still chanting our rounds at the end of Kali Yuga. И така ние продължаваме да натруваме кръговете до края на Кали Юга. We may suddenly realize Kali Yuga is getting serious. Може да осъзнаем, че Кали Юга става доста напесена, сериозна. But we shouldn't wait that long. Не трябва да чакаме толкова дълго да We try to make a serious effort before the end of Kali Yuga. опитайте да направите сериозно усилие преди края на Кали Юга. At least before the end of the 10,000 years of the Golden Age. Или поне до края на 10 000 години на златната епоха, която настъпва в Кали Юга. To take the process as seriously as possible. Да се вземете с процесите колкото се може по-сериозно. So, thank you. Any questions? И така, благодаря ви. Има ли някакви въпроси? Yes.
може да само малко по-кратко да ги превеждам, защото след това не мога. Аз мисля на щастие си ми казвам. Нахрад казва, че тия 10 000 години трябва да се сметят. Нахрад, we have to get into these 10,000 years. Обаче, колкото и ние да полагаме усилия, and be successful, but and however much we make effort, означава ли, че това, че това да иде само от нас или Кришна трябва да даде? Does it mean that it depends only on us, or Krishna should give the final храната, the final mercy and blessing, or does this depend only on our own efforts? No. Krishna reciprocates with our efforts. Не, Кришна отвръща на нашите усилия. He's doing the best he can. Той прави най-доброто, което той може. Not that Krishna is asleep at the wheel. It's not, as they say in America, Krishna is driving the universe and he fell asleep. Не е така, че Кришна да спал на волана. Therefore, we hope he wakes up and gives us his mercy. И ние просто надяваме, че той ще се буди и ще ни даде милостта си. He's already giving as much mercy as he can. Той вече ни дава колкото може повече милост. The problem is we're not accepting it. Проблемът е това, че ние не я приемаме. Krishna is saying, here's all my mercy. Кришна идва и ни дава, ето това е цялата ми милост. And we're going, it's not enough, it's not enough. И ние казваме, не е достатъчно това. No, he gives us the direction. Не, той ни дава насоките, наставленията. Gives us the means to follow it. Средства, които трябва да следваме. He gives us all encouragement. Собственици насърчавания. He gives us everything he can. Всичко, което може да ни дава. And we're wondering, why is he not giving me more mercy? И ние се чудим, защо не ми дава той повече милост? The story of that person was in the village, and they was next to the dam. И тази история за един човек, който бил в едно село и бил близко до язовира. And there was a big rain. И имало голям дъжд. And the dam was about to burst. И язовирните стени почти щели да се чупят. So they came with trucks to get all the people out of the village before the dam broke. И те дошли до селото с камиони, за да се опитат да превозят всички хора от селото преди да се счупят стените на язовира. But one person refused to get out of the village. Но един човек отказал да напусне селото. He said, "No, I'm not leaving the village." И той каза, не, аз не си тръгвам от селото. I believe in Jesus, he'll save me. Аз вярвам в Исус и той ще ме спаси. They said, "No, come with us, why wait for Jesus? You're all the devil, you don't believe in Jesus. I'm going to stay here, he'll save me. Just see." И те му казали, ама с нас, защо трябва да чакаш само на Исус? И той отвърнал, не, вие всичките сте дяволи, аз вярвам в Исус и той ще ме спаси. So the dam broke. И така разрушили се стените на язовира. The village became flooded. Наводнило се селото. So he had to climb to the roof of his house. И той трябвало да се качи на покрива на къщата. So they came with a boat to try and save him. И те дошли с лодка и се опитвали да го спасят. He said, "Go away, you're all the devil, you don't believe in Jesus, he'll come and save him." И той викал, не, махайте се, вие всичките сте дяволи, аз вярвам, че той ще дойде да ме спаси. So then the waters rose. И така водата се покачила. He climbed on top of the chimney. Той се качил на върха на колина. They sent a helicopter to save him. Те изпратили хеликоптер да го спаси. "Go away, you're all the devil, you have no faith in Jesus, he'll come and save me." Махайте се, вие всичките сте дяволи, нямате вяра в Исус, той ще дойде и ще ме спаси. Finally the water rose up and he drowned. Най-накрая водата се покачила и той се отдавил. So because he was a little pious, he went to heaven. И тъй като той бил малко благочестив, отишъл на рая. Jesus came and embraced him. Исус дошъл и го прегърнал. And he was very happy. И бил много щастлив.
But he said, Jesus, I only have one doubt. И той казал, Исусе, аз имам само едно съмнение. Why didn't you save me? Защо не дойде да ме спасиш? But Jesus said, well, I sent the people to take you out of the building. И Исус отвърнал, аз изпратих хората от селото, за да те спасят. I sent the boat. Изпратих лодката. I sent a helicopter. И изпратих хеликоптера. What can I do? Какво можеш да направя? So Krishna is trying so many different ways to save us. И така Кришна се опита по толкова различни начини да ни спаси. So what can Krishna do? Но ние не ги приемаме, каквото и да прави Кришна. Какво може той да направи? Yes. Друг въпрос? Може ли I would like to ask you this question. примерно даже трябва да се върнат в духовния свят? Цялото семейство да се върнат? For a devotee to go home back to God with his own family, the family, all devotees. И как се казва Or as it is said in Srimad Bhagavatam, we're like twigs in the ocean which are carried away by the water in the ocean and never meet again. You want to go back to the family? Иска да се върнеш със семейството? Не, въобще не даже. If you don't like someone, then you have to go to your spiritual world together with him. Well, maybe you go to your part, you go to your spiritual planet, he goes to his. Ами аз искам да кажа, ето ако трябва да се върнете в духовния свят, някой, с който не иска да се върне в духовния свят и Прахладананда Свами отвърна, ами не, ти ще отидеш в твоята част от духовния свят, той ще отиде в друга. You put up a little sign on your spiritual planet. Или пък ще сложиш един знак на твоята духовна планета. So and so, keep out. Такъв и такъв, стой на страна. No, it's not like that. Не, въобще не е така. This is all in the show conception. Това е една материална концепция. In the spiritual world, everyone loves everyone. В духовния свят всеки обича всеки. There is no visual conception. Няма материална концепция. Anything else? Други въпроси? Okay, thank you very much. Graduate from Bhagavad Gita, Ki Jai, Srila Prabhupada, Ki Jai, Lord Premanande. I have a question. I was waiting for everyone else to. I like to ask a question. Since it is, to my mind, an important aspect of spiritual life and life as a whole, to know your place and find your place. And and I wish to